Ти сътрудник в лабораторията за цифрови съдебни изследвания към Атлантическия съвет към Вашингтон, Руслан Трат. Колеги, имаме ли връзка вече с господин Трат? Знам, че се разпада, имаме лек технически проблем. Ето го, виждам го. Здравейте, господин Трат. Здравейте, надявам се, че всичко е наред сега. Аз също се надявам да успеем до финала на разговора връзката да е окей и да имаме възможността да направим целия анализ, тъй като темите са две. Първо ще погледнем към Близкия изток, после ще погледнем и към целият този сюжет около отнетата акредитация, експулсирането на руския журналист Александър Гацък тук от България. Москва обяви, че ще има ответен удар по повод това действие. Но първо, какво се случва в момента като обобщение, което можем да направим в ивицата Газа, в Близкия изток, по отношение на евакуацията на хората от една страна, от другата страна пък заложниците като разменна монета в този конфликт? На първо време трябва да кажем, че в момента боевете продължават и ескалират на територията на ивицата Газа, тъй като израелската армия навлиза или поне опитва да навлезе все по-дълбоко в територията на анклава. И тези боеве представляват и непосредствена опасност като цяло за цивилните, така и за заложниците, които са на територията на Газа, тъй като израелската армия няма представа точно къде са. И е възможно някои от тези заложници да бъдат също така в частни домове, може би в тунелите, които израелската армия бомбандираше и продължава да бомбандира в контекста на офанзивата в Газа. И това е една от основните причини израелската армия в момента да напредва бавно. Другата причина е, че все пак има и съпротива от страна на Хамас и на други организации, които са в Газа, и се очакват много тежки боеве. Има ли връщане назад, господин Трат? Има ли място международната общност, която да овладее конфликта отново в някаква рамка? Това е въпрос, който задавам през последните дни доста активно, тъй като да, имаме и заложници немалко, за които Израел пое ангажимента, че ще направи всичко възможно да върне обратно в Израел. Същевременно стои на масата категоричната закана и заявка, че Израел ще унищожи Хамас. Дори да има дипломатическа възможност този конфликт да бъде спрян, не смятам, че в момента дипломацията е в период, в който може да се спре по-широк конфликт. Ако видим край на конфликта в Газа между Хамас и Израел, това означава, че Хамас най-вероятно ще бъде пред капитулация. Това в момента към днешна дата е далеч от изпълнение. Армия се готви за дълги боеве, за дълга военна операция. И военния конфликт вече може да се разрасне към съседни държави. Нещо, което се повтаря непрекъснато през последните седмици. Но имаме процеси в Сирия, в Ливан, като цяло в Близки изток, които са преди 7 октомври атаката на Хамас срещу Израел, които в момента могат да бъдат използвани дали от Иран, дали от трети играчи, от други трети играчи в този конфликт между Хамас и Израел. Може много лесно да ескалира. Вече виждате, че имаме и от страна Хизбула в Ливан атаки срещу Израел, връщане на атаки от Израел към позиции на Хизбула в Ливан. Имаме също така ескалация на фронта в Сирия. Не само, че режима на Асад е отново активен, заедно с руската авиация, но също така ирански и проирански милиции атакуват американски части, което е също предпоставка за много по-сериозна ескалация. И не случайно през последната седмица имаме изключително струпване на военна сила в източната част на Средиземно море, включително от европейски държави. И това е показателен знак за ескалацията. Да не забравяме, че дори Йеменски фронт се отвори срещу Израел, където подкрепените от Иран бунтовници обявиха война на Израел, карвайки една държава, която вече е в граждански конфликт, като Йемен, в много по-сериозна геополитическа ситуация и все пак може да бъдат застрашени дори търговски пътища, от които зависят и европейски държави, в това число и България. Дайте да наредим и пъзела по отношение на значението на държавите в този конфликт. Държавите извън Близкия изток. Говоря за Съединените американски щати, говоря за посещението, ако щете, на Макрон на място там в Израел. Какво е това? Има ли значение всъщност? Каква е цялата геополитическа
стратегия, която в момента се опитва да бъде осъществена. Като казвам стратегия, не внасям абсолютно никакво внушение в позитивна или негативна посока, а по-скоро да наредим пъзела, защото и вие казвате, че този конфликт неизбежно ще се разрасне извън територията на Ивицата Газа. Да, и в голяма степен, поне от моята сфера на сигурност и отбрана, конфликтът вече се разраснал извън Ивицата Газа. Припомням, тъй като може би много зрители не са чули за този инцидент, но дори в Еритрея имаме атака на израелски пост, който е има споразумение между Еритрея и Израел за изграждане на военен пост. Той беше атакуван преди няколко дни, което говори, че конфликтът може да много далеч извън Ивицата Газа да се разрасне. И моята теза и на други анализатори в световен мащаб е, че конфликтът между Хамас и Израел е само част от фронта, който се отваря между, да и кажем, тези два лагера, Русия, Иран и Китай, срещу най-общо казано западните сили, които подкрепят в това число Израел и Украина. И ако фронтът започна в Киев 2014 година, той беше подновен 2022 година и вече виждаме всъщност фронт, който обхваща и икономически линии. В това число трябва да кажем, все пак Макрон беше в Казахстан, посещение, което се случва на фона на тези конфликти, защото Европа и Франция в частност търсят заместител на енергийни ресурси, които бяха доставени от държави като Руска федерация и Китай. И всъщност ние имаме изключително широк фронт на противодействие между тези два лагера. И този фронт не винаги е само с оръжие, дори напротив, икономически погледнато имаме сериозно противопоставяне и от това зависят редица други държави. И ако трябва да сложим към пъзъл още парчета, препоръчвам на зрителите да следят Централна Азия също, части от Африка, особено северната част на Африка, защото там също се очакват сериозни последици от това геополитическо напрежение. Ако ви вкарам вече тук у нас на национално ниво, какви последици очаквате, какви последици могат да бъдат прогнозирани? Това, което лично аз така инстинктивно се сещам на първо място, това е евентуален бежански поток, който да нарасне. Какво още обаче? Имаме няколко процеса, които трябва да следим относно миграция. Ивицата Газа не е един от тези процеси, предвид спецификата на анклава. Той е напълно блокиран, дори с това решение на Египет да вкара на своя територия някакъв брой хора, предимно ранени. Не се очаква сериозен наплив на бежанци от палестински територии. Но имаме и друг процес, който пак е в този пъзел, както определихте. През последните дни, например, Пакистан нареди на 1 700 000 афганистанци да напуснат страната. Това е процес, който засяга и България, тъй като България традиционно е на пътя на бежанските вълни от Централна Азия и от Южна Азия, така че може да очакваме подобни процеси. Отделно, че нашият контекст е изключително важен. В всичко това, което говорим, целият този разговор засяга изключително България. България, освен че е гранична зона, България е в много сензитивен район, който е изключително важен за геополитическите цели на Русия. Не случайно имаме пореден случай на шпионска активност на територията на България и това далеч няма да е последния предвид важността на България. Да припомним, че до съвсем скоро човек като Леонид Решетников, който вече не е в България, но той е един от най-активните агенти на външно разузнаване на Русия, все пак е обвинен в намеса само две държави, САЩ и България. Това поставя България изключително на картата на тази активност и ние като държава и като институции би трябвало да обръщаме много сериозно внимание, включително на кибератаките, на всякакъв вид инструменти на хибридната война, защото нашата държава, за съжаление, е изключително уязвима. Стигнахме до Русия. И понеже вчера и ДАНС дадоха подробности за отнетата акредитация, експулсирането на руския журналист Александър Гацък, който напуснал България, това след като Москва обяви, че ще има ответен удар, ответна реакция. Какво прогнозирате, че ще се случи? Какво означава отново този сюжет за взаимоотношенията? Изобщо не е изненадващо това събитие с журналиста на руска газета, защото като цяло агентурата, която Москва разполага на територията на държави като България, в това число
трябва да включим Сърбия, но също така и редица западни държави, преминава и по линията на медийна активност. Много често, заради спецификата на правителствените медии в Руската федерация, за съжаление на редица журналисти се налага да изпълняват и такава дейност. И въпреки, все пак да кажем, това не означава, че те са агенти, но са принудени да изпълняват и подобна дейност, особено ако са в държави, които са от интерес на Руската федерация. Няма как да забравим Русия. Тя има пръст дори в сегашната ескалация между Хамас и Израел. Такива подобни сюжети те първа предстоят ли още в страната ни? Какво мислите? Защото сам казвате, че това не е нещо ново, даже по-скоро би следвало да е нещо очаквано. Именно. Припомням, че през последните 2 месеца, грубо казано, срещу България имаше извършени най-малко 9 кибератаки от един хакерски колектив Килнет, който в момента между другото е активен срещу Израел. Килнет обявиха своята, да кажем, компилация от атаки срещу България, заради и в контекста, ако помните, за зърното, за озърното от Украина, после имаше протести на фермери. В тези вътрешни проблеми, които има България, Русия може да се намеси изключително активно и да настройва все пак и общественото мнение. Това е един от основните проблеми, с които България се сблъска в момента, като суверена държава, и институциите ни не са подготвени. Пак казвам, за съжаление, въпреки че имаме изключителни професионалисти, България като че ли като цяло все още омаловажава проблема, който Русия може да представлява за страната ни. И в момента също има хибридни атаки срещу страната, които малко или много остават в страни от другия ни вътрешен все пак разговор по кризволите. Каква може да бъде ответната реакция на Москва по този казус? Най-вероятно ще видим ответни мерки в медийната среда. Може би кореспонденти на български медии могат да бъдат привиквани, могат да бъдат изгонени. Но аз все пак предполагам, че може да има дори опити за саботажи в нашата военна индустрия, защото това вече се случваше дори в контекста на много по-малки събития. Какви саботажи? Какво може да направят? Ами да припомним, че имаше взривове, имаше дейност, която спира производство на оръжие, които отиват за Украина. Това все пак е тема, която засяга изключително Русия. И да не забравяме, че все пак ние сме във вражески отношения. България е обявена официално за вражеска държава. На финал на нашия разговор ми се иска да се върнем на случващото се в Близкия изток. И понеже споменахте Русия и Китай, които стоят от едната страна, какво е влиянието на Русия и каква позиция ще поддържа тя през следващите месеци по отношение на конфликта в Близкия изток? Близкия изток, аз пак казвам, трябва да следим и за съжаление на всички нас, тъй като това е времеемка работа, трябва да следим изключително всички тези фронтови линии. Защото дори в момента в Украина има офанзива на руската армия, има бомбардировки. Те се случат на фона на кризата в Близки изток. И малко или много тези събития са свързани помежду си като скачени съдове. Ако един конфликт бъде по-активизиран за сметка на друг, това равновесие отново било възстановявано зависимост от геополитическите цели на един или другия лагер. И на двата конфликта обаче със сигурност се очаква да има тежки боеве и много по-широки последици за регионите, в които се намират. Благодаря ви много, господин Трат, за това включване. Руслан Трат, журналист и сътрудник в лабораторията за цифрови и съдебни изследвания към Атлантическия съвет в Вашингтон. А след малко, уважаеми зрители, се връщаме у нас с поглед и фокус над машинното гласуване, удостоверяването на машините за балотажа в неделя.